значи вчера 17:30 след обяд в кабинета на министър Нона Караджова беше подписан договора за водния цикъл на общината. Стойността на договора е 25 милиона лева със срок за изпълнение до края на 2014 година. Предвидено е изграждане на пречиствателна станция за отпадни води, която да реши проблема с отпадните води на града и на село Орлик, както изграждане на 8 км и 900 км нова канализация, там където града не е изградена до този момент, и рехабилитация на водопровод на местата, където се изгражда нова канализация. Всичко това трябва да приключи до ноември 2014 година. В настоящия момент се подготвят тръжните досиета за избор на изпълнител. Те ще бъдат внесени до края на седмицата в Министерството за предварително одобрение, след което процедурите ще бъдат обявени. И ако всичко върви нормално и няма обжалване, до края на годината може да имаме избран изпълнител. Така като заетост, какво означава това за града? Значи като заетост, при всички положения това ще бъде усетвано на гражданите, защото всички работещи на обекта, изключвам специализираните работници, инженери и така нататък, те ще бъдат наети от общината. Трудов договор? Това вече е решение на строителя, но по всяка вероятно ще е трудов договор. Проблемите на града с две думи се решават. До 2014 година трябва да забравим проблемите. Така ли го разбирам? При всички положения правим всичко възможно за решаване на проблемите на града. До 2014 година ще бъде решен проблема с отпадната вода. Ще бъде решен до някъде въпроса на 100% всъщност с канализацията на града, до някъде с водопроводната мрежа. Опитваме се и към настоящия момент имаме така движение в посока изграждане на пречиствателна станция за питейната вода, така че гражданите да пият чиста вода. Надяваме се да, ако не успеем тази година, може би другата, да се похвалим и с изградени пречиствателни станции за питейна вода. Добре, много.